Açtırın Kopya bir yabancı güreşçilerden izlanmış. Bir oradan bir daha kurtaranlar deymiş kendini. Sevin deymiş, Güler deymiş. Hepsiymiş kurtaranlar. На вниманието на всички присъстващи финалната среща пред новата състезател Михаил Фикретов, Ясеновец. Роден в Медоклан, в момента е състезател на Ясеновец. Срещу шампион на Република България, участника на Европейско първенство Мехмед Гази от Национална спортна академия София. Състезателя Михаил Фикрет е с късите сини гащи, а състезателя Мехмед Гази е с Анчов. Състезателя Михаил Фикрет е възпитаник на средно спортно училище Атанас Майор-Озунов в град Русе. Същия е носител на медали от шампионати на Република България. Председател Юмит Бекиров, спор за трето-четвърто място, категория до 90 кг да излизат Мустафа Кърдов, Езерче, срещу Рейхан Салиев от Липник. Yabancı ne yazmadı? Yabancı kursun da öyle. Dur bakayım saat bir şey yap. Dur bak yabancı. Председател Давид Корав от Рейхан Салиев от Липник и Мустафа Кърдов от Езерче. Спор за трето място в категория до 90 кг при мъжете. Приемат готовност, финална среща Бехчет Фикри Танчево срещу носителя на бронзов медал за кадети на Европейското първенство през 2007 година. Денис, шампион на Република България, Денис Музафер от Разград. Победа за представителя на Езерче Мустафа Кърдов, с което става трети в своята теглова категория. Финална среща. Премайстър на спорта Юмит Бекиров, съдия републиканска категория от град Разград. За двамата състезатели шампиона на Република България за юноши Бехчет Фикрет от Китанчево. Срещу шампиона на Република България, носител на бронзов медал от Европейското първенство за кадети Денис Музафер от Разград. Поради лекарска забрана на Бехчет Фикрет обявяваме Денис Музафер за първи в своята теглова категория.
Победа за националния състезател Мехмет Гази от Национална спортна академия София, с което заема първо място в своята теглова категория.